потребители на YouTube. Днес е най-гадното ни. Дай да то снимаме. Значи... Кодирният човек. Добре, Аз съм Кадията БГ. аз съм Терминатор БГ и днес ще снимаме Слендърман на живо. Просто ще... Слендърмен. Слендърмен на живо и ще го качим. Не сходи да вижда. Добре, Ари. Виждате се само късет. Добре, Ари. Добре, айде и да започваме. Леле, какво е страшно. What the fuck? Ето, видяхте ли Слендърмена? Така, в момента, да. И си нямам и на идея. Къде са? Какъв той е Слендърмен? Пак ли е той?